Народът трябва да ни чувства като сила и като власт и като справедлив съд, другари. В края на краищата ние сме негови защитници. Можем да защитаваме народа по един единствен начин. Като действаме, като се бие. При тази тактика неминуемо е да дадем жертви. И то много жертви. Но въпросът е по-дълбок. Ще позволим ли на фашистите да ни въвлекат в братоубийствена война със страната на съветите? Въпросът е, ще съществува ли България като народ, като държава? И за да съществува България, цената е една. Трябва да умираме. Но да умираме в бой. Само така ще докажем на света, че сме народ свободолюбив, с чест, с идеали. Да умираме с разум, с ясна цел. Като помним, че не от всяко поколение се е искало подобен кръвен данък. Ще го дадем ли? Да. Тогава горе главата. Ние сме партия не на умрелите, а на живите. Не на смъртта, а на живота. Кога ще започнете военните действия? Зависи от вас.